Добър вечер на първи човек, влезен в лайфа. О, Леонардо Младено, здравей! Ако имаш някакви въпроси, можеш да ги зададеш. Отговарям на лайв неподготвено. Пък ако искате, може и изкуствен интелект да отговаря на вашите въпроси. Да видим какво ще измисли. Чувам ли се? Виждам ли се? Няма микрофон под ръка този път. А, може и ти да питаш, приятел. Няма проблем. Интересно ми е какво си мислите, че ще бъде за giveaway. Да, ще има giveaway. В случай 1000 абоната, благодаря на хората, които са тук и са се абонирали. Пък ако сте нов тук в канала, можете да се абонирате с кабанката, да ви излизат известия. Когато кача ново видео. Какво си мислят, че подарят това път. Аз имам много неща под ръка, които не ползвам за аквариума, ама едва ли има някой с точния размер като моя, нали, за аквариум говоря. Лео, как е аксолото? Бетишката? Всичко наред ли? Я кажи на хората за какво си похарчи парите от предния гивой, защото те не знаят или може би знаят, че имаш един гивой, който ти спечели за най-добре изглеждащ аквариум преди едно известно време. Можеш ли да напишеш накратко за какво похарчи парите? Сега да напишеш някакви глупости, които знам, че не са така. До мен е много подходящо време за лайв, защото има само 5 човека. Късно ли е, рано ли е, аз
За първ път пускам лайф и нямам идея. Напишете долу, чувам ли се добре? Е, супер, значи добре си оползотворил цифрата. Божидар Иванов, добър вечер. И много растения. В кой аквариум си ги сложил тези растения? Аквариума е добре, като изключим, че миналата седмица, по-скоро по-миналата, умряха 8 риби. А, 8 риби глупости говоря. Умряха 2 риби и 2 неонки. 2 червени неона заради високата температура. Тогава беше 31 градуса, мисля, в аквариума. Като изключим това, всичко е наред. Теста си беше перфектен. Знаете, че аз много не слагам препарати. Само в началото, като зациклях аквариума сложих, не съм слагал полезна бактерия от доста време, защото няма нужда. За аквариума ще има много неща, които ще са като подобрения към края на месеца, може би началото на септември. И се надяваме вече да позастуди, за да имам повече време да снимам, вместо да се шляя навън и да ходя на морето. Да, никакво става. От телефона стримам, да, от лаптопа по-рано днес към 3.30 бях заложил един лайф, обаче малко нямаше звук и се наложи да го спра. То тогава имаше повече хора, дето гледаха, ама аз нямаше как да продължа стрима с лошо качество на звука. Буквално беше 20 секунди и спрях лайфа, защото то просто не се чуваше нищо. Рени Петрова, здравей. Радвам се, че е добре. Дани, как си? Кога ще се видим в офиса?
Ами, пробвал съм с много програми. Последната, която пробвах, беше DaVinci Resolve на лаптопа. А иначе от телефон, ако не съм в България, в повечето случаи знаете, че има влогове от Гърция и така нататък, или просто нямам време за обработка от лаптопа, защото там отнема много повече и за експортване на видеата, тъй като в повечето случаи, когато се обработва видео, транзишъните тъжат повече, като мегабайти, става едно видео, примерно 10 гигабайти, то се качва цял ден. Аз в повечето случаи правя видеото OneShot и го качвам. Но да, капката също е окей като опция. И е безплатна, напълно безплатна. Оттам може да се прави всичко. Добавят субтитри. Всичко може да се прави като цяло. И транзишъните не са зле. Даже те с всеки изминал апдейт добавят все повече и повече. Да, капката е много лесна. Аз даже си гледам тук на лаптопа. А DaVinci Resolve е много труден, но той се ползва световно. Дори една приятелка беше работила наскоро за Mr. Beast и ползваше DaVinci Resolve. А тя пак е фри, дори про версията. Да, буквално. То има и някакви кодове, които могат да се пишат вътре. Защото аз съм го пробвал и това. Примерно за тия визуалните ефекти. Без да знаеш малко не ста. И кога ще започнеш пак да качваш в твой YouTube канал, Лео? Защото си спомня, че имаше YouTube канал за... Няма значение. И така, добър вечер и на теб. На 28. Не знам дали да обявявам giveaway за трима човека тук. Ще чакам да се посъберат малко повече. То буквално преди 5 минути, като спрях за малко лайфа, за да кача стори в Instagram, че съм пуснал, имаше 13 човека, ама явно си мислеха, че е спрял лайфа и изчезнах. Затова няма да го спирам повече, който дошъл. След 10 минути обявявам giveaway-а и ще трябва да се участва само от тук. Лайфа, видеото ще остане качено в YouTube, така че има три условия. Ще ви кажа какво мога да се спечели и как да го спечелите. Разбира се, ако не сте изпълнителни от трите условия, нищо няма да се случи.
имам материал за снимане, но ми изгорява сливателя. Еми, пращай на сам баща ми, майстор, ще го оправим. Ама взима много скъп. Тъмън ще избия гивове, няма проблем. Е така малко по-светло. Чакам всеки момент да влезе някакъв акварист от Бургас. Може би той ще ме запука със сериозните въпроси. Добър вечер. Камерата отгоре, т.е. като снимам видеята за... с аквариума ли? Или? Или искаш да сложим на лампата отгоре? Имате напред, че има забавяне от коментарите и може би една минута ще се бави докато дойде при мен. Имаш предвид? Е така. Масата, ако е така, аз трябва да взема стойката. А сега няма как да станеш от нея тук. Няма какво да си... Я да видим какво. Няма става. Това толкова е импровизирано, че едно мърдане и телефона е заминал. Ама айде, ще го пробваме. Това ли имаш предвид, няма? То не мога да се изправи. А. Не бе, не става. Я кажете, имате ли домашни любимци? Аз съм съгласен. По-скоро съм сигурен, че не всеки един, който ме гледа в момента, има риби. Което е нормално. Като изключим лево, той... Ми то ти си най-разговорливия, бе, приятел. Те другите не пишат, само по една дума. Един ме пита на колко съм, отговорих и май си тръгна. Добре, обещавам, за следващия път ще се обръсна голова. И без брада. Никола Митов, риба и котка. Каква риба имаш? Надявам се да не е златна риба в буркан. Срамливи, да? Принцеса в колба. Ужас. Само аз ли в десото ми не съм имал златна риба в чаша за вино? Аквариум с рибки. Супер. Колко литра аквариума и какви риби имаш? Че ми е интересно да чуя. Аз нямам смисъл да ви обяснявам. Всички сте видели моите риби, дето са минус 2. Заради жегите.
Никола Митов, супер, звучи много добре. Можеш ли да ми изпратиш снимка в Instagram страницата, която е аквариума 2023? Искам да го видя, защото звучи много добре. А защо не го допълваш догоре 100 литра? Или няма как? Защото аз моя мога да ви покажа, той никога не е пълен догоре. Имам един приятел Калин, който винаги след всяко видео ми пише напълни тоя пуст аквариум догоре. Ама с моята туба и постоянното дигане да слагам вода всеки ден, особено сега лятото както се изпарява, въобще не ми се занимава и аз много малко съм вкъщи през седмицата. Нямаш Инстаграм, добре, а Фейсбук? Ами аз се пиша Марио Атанасов. А, всъщност, глупости. Та ми го откраднаха този профил. Ако се пишеш Никола Митов и си в групата на Бернар за аквалистика, която е иновации в аквалистиката, мога даже сега да пусна пост, че съм лайв и оттам можеш да ме проследиш как се пише. Ще прекъсна лайфа за кратко, нали, няма да го спра, просто да влезна в групата, за да пусна пост. Е, сега идвам, стойте. Старци и съвети Бургас. Другата е със същото име, просто без Бургас на края, която е голямата, тя вече мисля, че има над 15 000 члена. И в иновации в аквалистиката пуснах един пост за лайфа, така че може да ме проследиш оттам. А ако не ме намериш, съм в Facebook m.p.a. Може да ми изпрати снимки, ще се радвам да ти видя аквариума. И да споделя мнение, разбира се. Здравей, Вик. Вик Ронин 15. Айде, Кресна! Между другото, Едуард Борисов, това е момчето, благодарение на което имам, да не кажа, почти всичко за аквалистиката. Защото той беше спрял да гледа риби и малко го отървах, така да се каже. Така че, Еди, благодаря ти много, братле, защото дори и половината видеа с аквариума нямаше да са на лице, ако не беше ти. Мисъл, буквално ми спести едни 5 милиона. Седи се познавам от колко бе? 7-8 години може би. А, 6-7, нещо такова. Както и да е. Как си, Еди? Не, малко много ме отърва. Много се радвам. Какво прави кучето, слуша ли? Аз съм хвърна на Лео. Здравей на теб и на Лео. Ето, виждате ли, хората са навънка, си разхождат животните и са в лайфа. Така се прави. Ето, това е истински фен. Въпреки че той понякога ми пише хейт коментари, ама нищо, простена ти е. Що си в лайфа?
Как да схождаш шаксито? На къшка? На котешка къшка? Добре, аз мислех да не обявявам giveaway тука, защото има много малко хора, но все пак ще го направя, защото вие... Например, Лео вече е почти 30 минути в този лайф. И сега момчета да стои да чака за нищо, някакси не ми е много окей. Лео, аз съм сигурен, че ти си се абонирал за канала, защото сме си писали много пъти. Та, първото нещо е това. Трябва да се абонирали за канала с камбанката. Под този лайф, като се качи, трябва да напишете хаштаг Аквариума2023 и ме последвате в страницата в Instagram, която е отново Аквариума2023. И последното, което трябва да направите е да качите видео на стори и пишете участвам. Така участвате в giveaway-а. Сумата отново ще бъде 50 лева, мислех да е малко повече, но това обявявам за момента. Ще обявя нещо друго, вече зависи колко голям ще бъде аквариума на човека, който ще спечели giveaway-а. И може да се избере нещо от някой магазин, стига да не е 500, разбира се, нещо горе, да, пак до същата сума. И ще му го закупа. И ще му го изпратя за моя сметка. По аккаунт, по спиди. Ако е в България човека, вече там не знам как се движат нещата по чужбина. Та така, абонирате се за канала, харесате видеото, споделяте в Instagram този лайв. Вече сте го изгледали, така че ако сте стигнали до тук, трябва вие да го направите, ако не сте в лайв. Така че да, угаждам ви. Следвате ми Instagram страницата, тагвате ми профил в Instagram сторито, което сте качили, и това е. Аз ще го напиша и долу в дескрипшена, защото някой може да го пропусне. Пък, ако пропуснете една стъпка, няма да се получат нещата. Все пак, трябва да се развиваме. И те тагове и хаштагове на OpenMart. Къде си бе? Това няма го чета, защото мога ми страйкнат видеото. Стефане. Събрахме с 8 човека. Да, преди малко бяха 13 и нещо изчезнаха. Я дай канала, че не разбрах. Иновации в акваристиката. Така се казва групата на Бернар Сюлейманов, мисля, че беше. Аз имам един giveaway, който не съм го дал. И ще трябва да проверя видеото какво е станало там и кой е спечелил, защото... Как няма да ви угаждам, вие сте моите любимци. Няколко може да се оплачи от мене. Оплачи. Добре, мисля да приключвам лайфа, тъй като минаха 30 минути, даже минаха супер бързо. Този лайв ще се качи абсолютно сам в YouTube, което ще бъде видеото за тази седмица в крайна сметка. Отдолу в description ще напиша всички правила за участие и края на септември, ще има повече време този път, края на септември или средата на септември, нещо такова, вече зависи как се движат нещата, ще обявя giveaway на втори лайв, пък тук виж. Може да има още един, след като съм обявил първия. Благодаря, че гледахте на всички 7 човека, които сте в лайфа в момента. Това е. Благодаря още веднъж и приятна вечер пожелавам. Благодаря, че бяхте 30 минути с мен.